Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И още нещо важничко, днес от 16:00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк може да откриете долу в описанието. А сега да започваме! О, не! О, не! Това ще бъде много зле! Имаше едно по Disney Channel, дето един беше точно като той, ама не мога сетя кой беше. Ако се сетя, ще го видите някъде отстрани. Мамо, дай да ти помогна с нещо. Бягай от тука, само ми пречи, върви да си лягаш. Старата, никой не ми помага, ама иначе лапът е кът за световно. Ти беш ли са? Това се случи днес! Не, не спълни, виждаш ли ключе и квъртя. Спия си аз спокойничко, изведнъж. Да, какво да се прави? Значи моментът, в който най-много искаш да си поспиш и всичко изглежда перфектно. Изведнъж. Този шум прецаква всичко. Това заболя! Мале! Много странно пъпче! Брат, защо бе? Много се радвам, че не гледах това на телефон. И отново ще ви задам въпроса. Колко от вас гледахте на телефон? И съжалявам, че ви го доближих на цял екран. Обаче нямаше как да се сдържа. Има два типа хора. Обожавам навън, къде е 40 градуса. Ако трябва 50. Колкото повече, толкова по-добре. Нямам търпение да хвана тен. И ще хвана тен още първия, втория ден, защото... Аз съм бял като сирене! И се чуя на хората, които изобщо изгарят. Той на тази светлина, чакайте. Това е наред. Всичко е толкова по-хубаво през лятото. Ям сладолед, ям всякакви вредни неща, обаче не качвам, защото се потя повече и просто има баланс. Нямам нужда нито от климатите, нито от тилата, не вярвам, окей. Okay. Защото аз просто живея, аз да ми е топло. Тип номер 2. Да видим. Човек, не мога да повярвам, че пак е лято. Това означава, кошмар. Това означава да трябва да се къпеш по 10 пъти на ден. Да. Да не е достатъчно, защото се потиш като животно. Градският транспорт ще смърди ужасно. Просто нямам търпение да изляза 30 минути на слънце, да изгоря цялата на мехури и да го намажа с кисело мляко. Интересно, аз никога не съм се мазал с кисело мляко, а винаги с ракия. Чакай, моля! Моля! Тази е като магнит ли? Въй! Бах, ти искам аз така! Като ми свършат джобовете, просто да си ги лепя по тялото! Що бе? Ако е наобратно? А! Работи! Еми хора, явно открихме нов начин да си носиме телефоните. Нямате нужда от джобове, просто... си лепите дисплея върху тялото. Е добре, де, не винаги върши работа, ма става. Когато си се разбрал да излизаш с приятелите ти в 3 и те дойдат в 5. Айде! Чакайте! Това съм го виждал някъде. Господари на ефира или не знам къде, ама ще има псуване. Айде, бе! Хвана, мали, какво е сладко! И моите бяха така, като бяха по-малки, ама сега малко пораснаха. Аз опитвам се да спия и комара точно така! Точно по същия начин! Провал? Това ме сеща за мен
преди 2 дни. Така, сега ще ви обясня колко са като създание съм аз. Легнал съм си вече, обаче решавам да отида до туалетната. Връщам се и... да затворя вратата... Представете си, че това е крака ми. Това е вратата. Така, явно съм бил толкова мързелив, че да си мръдна крака. И с малкото разстояние, което има под вратата някъде и толкова или не знам колко, правя ето така и си минавам през малкият пръст. Буквално вратата ми мина през малкия пръст. И знаете ли какъв беше резултатът? Ами, ето този. Пръстчето ми се поду толкова много и в момента раната ми все още седи, но няма да я показвам, защото просто не искам да я гледам. Черен котак! Влиза под това на попа и какво има вътре? Котешка дискотека! Дай му! Майко мила! Това съм аз, опитвайки се да абсорбирам малко знание от нещата, които уча. Въй, сериозно ли има толкова глупава котка наистина? Смисъл, махнете до текста, ама... Сериозно! Ще се гръмна. Добре, сериозно ли? Има хора, които просто застават срещу камерата и правят това. Нямам думи. Защо не учих? Защо? Айде, бери малините в Англия! А къл ли нямах? Защо не учих? Еми, затова хора учете. Не знам какво пишаме, предполагаме как тренират в Русия. Чакай малко, моля. А, нямам думи за това нещо. А, не. Моля. Така си хванал тен, брат. Ти на зебра ли се правиш? What? Чакай малко. Какво не е наред с тези хора? Някой от вас би ли направил тази глупост? Щото докато му се изравни цвета на кожата, той човек ще умре. Сумоля. Арабският чейх. Кока гледа. А, не мога. Чакай малко, поне аз сме еднакви, стой. Айде, братчето ми. Ама мога ви си кака гледа. Баща ти бъди с сената, отиваш да го питаш, тате, можеш да ходи. Да, разбира се, синко, обаче ми свърчи работата, защото ме ме мързи. Почваш да бладисваш и по някаква случайност отцапаш ризата на баща си. Това е новата му риза. Нямаш абсолютно никакви проблеми. Изрязваш шеста на ризата с джоба, натикваш я в една рамка и... Ей, тате, имам подарък за теб. Какво по дяволите е това? Много е готино, в него се пъхаш химикалите и... Сега е твое. Бас якото. Окей, чао, бълък. Ей, това мяза на ризата ми. Манати! Майко! Взето е, разбира се, от някой лайфхак YouTube channel, ама това няма значение, начинът по който са го направили и превода е брутален. Гаджето, когато ме заряза и мама се опитва да ме разисли, ми вика, що не излезеш с Гошко? Много добро момче. Разбира се. И аз викам, ебе, мамо, ти ще излезеш ли с някой, който пие, пуши и всяка вечер е по кръчмите? Ехе! И ми вика, да, права си, няма да излезне. И аз викам, еми, и той не иска. А, после защо ли гаджето ѝ е зарязал? Вау. Сега гледам бившата ми приятелка, която се разделихме преди 6 години, бате, се жени. Какво ли направят хората в днешно време да те накарат да ревнуваш? Преживеем, скъпа. По-скоро май ти не си я преживяла, а? Тъй като доста време не съм гледал в браузера, нека видим какво ще открием там. Милинкото ми. Милинкото ми.
Да, и ти? Отивам до магазина, чао. Ааа, ама сега ще отидеш до магазина. Ах ти! Чай са това мъж или жена трябва бе? Така нещо не мога да разбера. Просто пускам. Май беше жена. Какво правят тези хора на тия години? Майко мила! Хайде сега всички да си вземат тревките и хавлиите, защото ще ги водим на какво? На баня! Мъркото кучето това като моето! Мрази водичката, седи въгълчето и мъртка опашчица. Това има в корема ти. Дете. Обичаш ли го? Да, разбира се. Тогава за какво го изяде? А! Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!